кажа, че това беше Лиляна Шаровска, нали? Да. И тя изпълни излезни Лютве погледни и от мен ти и Зин Юначе. Имаме малка промяна в участието. Велин няма да участва. На негово място Катя Цанкова. Тя ще изпълни "Какво е пиле? Ях мари запяло пиле". Събор. Thank you.
Община Борино, благодаря ви много за последното изпълнение и за това, че озарихте с родопската музика това прекрасно място. Сега заповядайте от дясната страна, за да си вземете грамотата.